Здравейте, приятели! Днес ще играем Murder Mystery 2. Вие сигурно не знаете тази игра, ама ако не знаете, отворете един лайк. Добре. Сега един раунд почва. Аз играх Murder Mystery 2 и си помислих да направя видео, така че правя. Сега, ама те са само две хора и това. Добре, сега чакам раунда да свърши. Те сега се замират. Ама това момиче, това не е истинското момиче. Аз сега бъде това момиче ще застреля, не знам. То раунд да спре вече, така че... Добре. Какво става, бе? Само става това. Знаете ли, че има едно тайно место е тук? Ето тук има едно тайно место. Ако не го знаете, вече можете го видите. Ето го, ето там. Не знам този човек кой е. Едно момиче го знае това. Аз не мога да се кача. Ето. Сега... И ще това е прозорец. Отваря. Добре. Аз ще се опитам да взема пистолета и ще се опитам да спечеля този раунд. Този раунд беше много бърз. Играте шерифа. Добре. Айде. Ако искате да ми направите приятелство, просто над ето това ми е юзерлейма, ето това тук е юзерлейма и за да знаете как съм аз, такъв съм и съм много голям. И мога да стана да ви покажа, защото просто съм служил едно тук. Ето така съм. Така че, ако искате да ми направите приятелство, го направете. Добре. Айде, другия раунд. Пакинсън. Този път няма да ме... То няма даже да ме убият, така че... Няма да се крия. Личнах се. Този беше. Застрели го, бе. Малко застреляха, да. Добре, застреляха. Хайде, чао, приятели, това ще бъде за видеото. Ще се видиме утре пак.